кое му е бъгнато ефект? Може ли на хората? Кое му е бъгнато? Да, не знам, като фили да... Като говорим за CS, колко може човек? Са, говорим за... Тук не набият. И пуска на накрая ли, бе? Ето, направо ма налива точно докато се спал на чек. Бой направо с ескадрилата чек. Що винаги влизаме от страната на падащия чек? Чакай, после ние ще печелим. Да, бе. Ние винаги печелим. Епа съм летал. It's mine! Е, аз съм на дръжното, аз съм на другия край на карта чек. Как бе, ти не съпорта на мен, аз бях от тебе, въобразявам. Бързо, трябва да отида, трябва бързо! Сега ще го фана! Не, ще свърши играта! В момента, плиз игра! Но, 4! Е, пак се скъса това, човек. Не мога да разбера какво стана. Трябва ли тиш около него, близо до него е чек? Не, аз уши ли тях? Е, уши, ама... Разбивам се от заре! Даже успях да умре един път. Даже два пъти. С машина. Знаете, ако продължи тя ма питате на кой ще играе, всеки запитал ме на кой ще играе, ще бъде мютнат след това при повторен въпрос или по някакъв рейч там от липса на родители ще бъде банат от стрима. Само казвам. Не сте дошли тук да питате ще има ли, ще няма ли. Колко има това ще е. Разбрали Калипсо, знам че си ти. Не е той. Знам че е той, бе. Не го защитай. Той няма приятели за рото. Къде има посълно в място? Обаче има някакъв под мен, дето бърза ефект, си да чупиш крак между рото. Сама се човек, аз още не съм влязал. Избирам с оръжия. О, ще бъда първи. Уууу, локъра го взиех, хай поема, бе. Баляк, скача, това да ти е Майнкрафт, бе. Клоун. Те слагват ли? Аз слагвам. Прекрасно. Джони Кастофона. Па-па-па. С E11 играеш, нали? С кой игра? Глед, че той E11, те са казвах. Трябва убия люкито. Трябва, че не си. Но ще ме уби, люкито ще ме уби! Ай, измисля. Трябва да го приспаче, нищо ма буташ, не мога и след на заден. То просто така, сега това също трябва да се поправи за това. Ове. Да. Искам да отговаряш на мен, не на майки. Как? Да, бе. Хай. Няма ли? Не се решим какво е. Ай, почвам ги, стигам назад, бе. Сега щупам дарка и дарка. Какво? Вей, какво става тук, бе, човек? Е, пак ли с тия машинки, бе? Събтрайте ви, че, бе. Вей, човек, не знам, ма много ме раздават тая игра. След малко ще поудия.
човек, трябва да ти дам парк, защото вече кафа. Едно съм го взели, ама това е тиш човек. Само някакви кръпчета върху. Добре, сума стрелям. Абе, аз да стрелям със също. Гледай ги, бе. Ай, този дето е с голямото да прави нещо най-после, бе. Файн, добре. Нема джедай, че. И... и аз скочи към него. Поне Вейдър, че му съфърли на гърба. Това аз го разпрах с лазерното оръжие тук. Не обичам как падат от тях на фронт. Снайпер. Една от него е че. Му биха, ама човек направи 20 000 кила с този моя бластърчик. Ама този го видях къде, и сега ще го разпоря. Бе, един хитче, как гъкъм, бе! Ехе, така ли злобаме? Как мраза да потискам с снайпера, че е хитче? Как мраза да... Те греша, пъгави игре. Между другото ти почна да плачеш пари, че е каз печеля. Аз съм си добре, че. Аз съм добре. Съм на първо място, че имам така, че много ме раздаваха в началото. Ай спри да се потъжи, че е. Сме това, ако ще вземаш. То няма ни питам. То се уже съм на това, ама. Как килят Юрсил вече? Ааа, фейк, такъв ли си, бе? Ско стана, е? Ай. Читнах нещо. Тук е някаква невидима преграда, е луд. Айде, е първия чит. Виж, виж, виж! What the heck? Не, не, виж от тук, виж, виж, фейк, тук, тук, повидима. Виж. Тук нещо се качва, някаква невидима стоба или какво, човек? Не знам. Може би този трек е нашия чек. А виж промени ли са? Или той ма стреляш с гриб? Слабо на тези да променят. Чек, стреляй бе! Аз ги хванах тук са три мои чек. Стиди си. Аз съм отгоре на актив. Снайпер съм. Еми, на малко, на малко, на малко стан. Почвай с на мен, бърз, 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 да, бърз. На кулата има един. Той е лоша работа, че. Снайпер, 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 па! Оу, е, бейби! Дясно на борт, все падна. Борту, на оръдията, че, падна. Още един се скача, все падна. Падна и той. Да скачи отгоре ли? Още един. Баря снайпер. Падна. Добре, още един има. Напад. Стрелям. Го цели. На малко са двама на нашите оръжия, от най-задните оръжия. Вътрешния аплинк. За тебе, за тебе, за тебе. Харви. Те са долу, е ефект, не са ли под тебе? Да, ма не. Да, под низ. Добре, че че внимай, но това има един. А, на уръдят, на уръдят, или да свали. Умря, свали ма. Тут трябва да фейм.
Аз съм на уния турета, че някой ме стрелял гръб. Има един на малко бъде. Терминал, добре. Ай, взимай там граната. Уп, бум. Сега ще се опитам да им го спра. Спирам. Спря, добре, гъджа. Има бя, оп, има един чекър. Сега да разъдръжиш това отвън, какво си. Не го тук горе, че. Да си мисля другия монитор, че видам нищо. Това е, че екно, останаха така, че машинка ми сложи. Чуват ли си? Чуват от това вътре. Хари бе, дръпни с... Ко става бе? Дръпни са бе оръжие бе, тъпо оръжие, трябва да направят оръжията. Е, ай сега гледай. И аз така кам за скалата в CSGO и за тези дърда, ама никой има че. Аз нещо никой да ме чува. И това е при излязва игра, не говорим за бич. Ей, със щит биш. Да, не се работи, че ме разпиля главата. Е, човек, колко трябваш да раз... На едно! Остани на едно, къде си е за едно? Какво отсваш там, бе, човек? И къде се вече? Ей, то се разбива в нас, бе. Аз стрелям отвънка. От парадния ход си взяха двама. Не мисля, че успя да взема. Да, успя да взема. Е, сега ще науча на отпуск. Идва един от вратата, не влезе. Да, и умре. Е, не успях оцелил го обаче лошо. Те спорщиха да излизат ефект, нямай. Знам, че от главния път излизат, аз си кажа. Джадая. Има джадая. Чек, сканекна ма да знаеш. Не знам, видях. Писам, че нямам партнер. Даже има queer човек. Еее, така бъзока прибираш това, ама някакъв просто не е истина. Не аз стримвам в хитбокс. Чейте и гледайте който е в хитбокс. Бе, аз съм от противно квил отбор човек. Не, сега ще оправя. Че, ко стана с въртянката тук, ари по-бързо е. Извиняеш, ма дисканекнеш ли пак? Тъпа игра. Моля да дисканеквай, ма моля, се умолявам се да те изтрия.
Направи го, направи го, моля те. Молявам се. Действай. Той чек. Ако знаеш как ми лап на... Ми идва направо да изгърмя монитора точно в частта, дето се опитва да ми заради чек. Така степен. То те че за... Чек. Въй, ако знаеш, на... това дето ти зарежда кръгото, отива на някъде и се връща чек. И си диса така чек. И си ти има дразни. И я направо да малът F4, разбираш ли? До така степен това режно си. И вече нищо не виждаш на монитора си. Трябва да виждам колко часа че чек. Тръгвам след малко. Къде ще ходиш, че бе? Абе, каза ли ми, че ходиш някъде, бе, човек? Казах ти, бе, че... Бей, наистина не ми каза ефект. Наистина не ми го каза това нещо. Казах ти, бе. Бей, направо наистина не ми го каза това нещо, човек. Такъв предател направо не съм виждал. Знаех, че е сълта и неделя, ма не очаквах да е в петък вечерта тръгването, човек. Аз винаги тръгвам петък вечерта. Бе, бах ти предателството, човек, това направо беше. Ти. Такъв удар под кръста беше това, че направо не мога да погледна вече. Сълта и неделята изобщо няма си мисля за тип. Дори като хода да се иначе мислиш за мене. Еми да. Ма сега дори като се раня аз си мисля за тип, човек. Няма ли да ми простиш? Не става, човек, не е така лесно. Е, добре, какво трябва да направя? Кажи де? Няко. Трябва да караш на гетсовете. То вече нямаш проблем, бе, човек. След да ти са проблем. Обачай, че. Ти можеш сега да приемиш? Да, мога. Я приеми. Да спробвам аз пак. Аз май вляг при теб, бе. Не вкарам в някаква друга долнопробна мрежа, май. Ам, ефекта е такъв, разлика, манец. Ефекта е предателче. Да, да, да. Такъв си е той. Бе, сега пак искам... Бе, човек, познай какво стана. Пак не заби на това място, човек. Аз не мога да се го описам това нещо. Не искам умрях, да човек и Виктор. Ай, да не изписа, че съм банна, де, човек. То нямаш да ме пусне в играта като цяло. Не, бе, как ще са банват, бе, човек? За толкова добър гледам... се вземаш. Не, бе, човек, ама гледам, че банват хора по незнайна причина как може играта да е в бета и още втория ден да банват хора, ако са с хак, човек. И са чудя сега... Как може да има хак? Човек, даже не си в играта имаш Most Defended, човек. Те ли, бе? Даже къде не си в играта имаш Most Defended. Ужас. Тръсен. Аз тук са пъдна, стрелям ги. То ти пуснеш мен игра. Ти играеш ли от? Са в ляв чек, смисъл. Крой са флиш при мен, има място в другия отбор. Изчезна ли? Изчезна ли копеля? Треси съм как изчезна продукция. Ти като и деца зареждам ми стои в средата. По хаковите са ги направили преди играта, стига е човек, няма такива. Само аз мога хак за да си играе, че. Да и още не са го... Ей, този пак също. И не са го баннали, че. Имаш го репортен, че. Да, да. Го репортиш, аз сега си мисля за тебе. Разбрали? Да, ама аз... Мога да... Аз първи аз си мисля за тебе. Фиона на теста. Момента в който реши да учиш на себе. Моята чакра е по-силна. Дава сила. За сълта енделята, за сълта енделята пълни. Живителна енергия. Бре, много гарен това, бе. Аз съм едно, кажи на някой да лефни, че. Левкай, че е манец. И те, бе. И той е малцин.
Той гледа друг мога цели в дясно. Кенефа му с Кенеф. Чек. Та момента чакам, а ти играеш Predator. Добре, ти не можеш да влезеш при мен, аз как трябва при теб? Първи съм на опашката, има опашка, смятай. Да, няколко път тъй ста. Мазато ти кам, скарай се да някой да излезе. Аз мислиш, че... А, има място е, че сериозно ти кам. В момента в другия отбор има едно място. Едно от едно. Ето. Your player number one of two in the queue. Сега ще откажа и това. Чакам вече 5 минути да ги откажеш, че му не се отказвах лесно. Че играеш с калашника? Какъв калашник? Ами да. Това не е кал... А, ще играе с калашника, че. Той си мисля, че играе с много... Защото може би не съм си избрал това, че съм си избрал труда, за да се чуя за кой не правя кило 6 3 съм, че. Мат Герге, отвори за душам са. Интересно. Он се измамен. Да напусна играта, която играе. И сега да чака. Човек, какво направя? Измамен ма, аз там се е запретил. Аз ще простя, съм добър човек. Е, тебе, тук да се... Аз, е, че аз не съм човек. Няма. Да научиш. Не мога. Няма, не мога. Значи си слаб, не искаш да се научиш. Аз съм силен, за това не почитам. Тос пак. Хо-хо-хо-хо-хо, как ми го надъни. Това е много даже не жалко от целия човек. Това Вейдър, че ли беше? Ат Георги, не вляза до 5 минути, чек. Ай, какво ме убива, човек? Стъпата машинка ли бе, насрано? Защо не отговаряш на въпросите, бе? Ей! Аз ще отговарям на въпросите. Ай, дай! Ефект, че си. То няма въпрос, че. Еее! Той е по-питал това, и що спами така между другото? Те комуникират с един човек. Двама човеките се коментират. Един на други групи. Просто аз съм ще пусна щит, човек. А, пусна, ма най-сетне, че просто на време да стана. Гледам малко стрима. Това ще отговарям на въпроси, не да ми задавате въпроси на мене. Той какво мога му отговоря, ама ще ми кажеш, че се махам, махам тук гледанията на стрима. Абе не бе, тоз пак на максимум да е. Знаеш, че на мен не ми покол такива работи. Който иска гледа, който ще е затворен, нали знаеш? А, момчето не е вино, но че е просто че. Или може да е виновно.
Няма, ето взето сме за изтребителя пред носа пак. Еее, крадете му изтребителя. Не, не, тук ги крадат човек. Трусо е тук човече. Тук си кракат. Сириас ли нига? Ама чая, че са целя със снайпера, че... И ето цели... Аз докато са целя, бе на целите. Кой иска, бе? Кой тус? Тус Мартин БГ, ма иска да го прави. Ей, не спя, ако ми целя. Що му стреляш така на го отгоре, без да се кажа? Кво правиш, бе? Бе, едно съм добър чек. Целя го 50 км. Право не знам как играеш на... на Windows мод, човек, направо тежко е. Що на Windows мод? Какво му е тежко? Ти даже не разкъде знаеш, че изобщо съм на Windows мод. Винаги си на Windows мод. Borderless обаче, човек, тъй че... Кой не е? Бият на гръб между това, да, не се... Да, аз стрелям, ама... Много оцеля, човек, то всичко ми се тресе тук направо. Бъде цепна бъдъка, дах въздуха, че. Кажи ми, че съм добър, монета. Добър съм. Изве. Изве. Не. Не, че си приятел, че. Мой да ма храниш, ама. А, бе, те ще кажа. Слъж вече. Просто да в твоята тайна да храниш хората и да се тук ретели. Колко повече го храниш, толкова с по-голям прекъпя. Раздавате ли момчета? Товарите го да храни повече. Бей, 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 как му го? Мане, не обърни са... Е, не ужа се завъртя, ако бях завъртя, от тримата ще я ги взема там. Трусвам фатала. Едно кил не мога да направя, че. Тата колко кила си? 18-13. Права е машина. Аз купих 8 монитора, че сега на всичките. На всичките съм пуснал тук. В един кръг съм ги наредил и на къде да се завъртя човек и тебе това гледа. А, Люкито идва! Рън! И той скача обаче, гони такъв човек. Успя да го целя! Мрял, мрял. Говори, ма убит друг. Това нормално ли е според мен? Не знам, нормално ли е според мен? Продължава да ма стреля, говедото мръсно. Ей, ще дължи за поля това, бе. Battlestar Galactica, напред! Няма, човек, много ма бият. Те иначе трябва да излезам. Маш върши играта, аз не съм такъв, чак такъв предател. Ай, че. Чак такъв не съм казах. Ей, гледай го какъв е, че даже излиза навънка, търсен човек бе. На концерт го викаме. Шао да пей на концерт на Слави Трифонов. Ще ходя да подгрявам на щурците. По-точно те на тези, нали? Дефит! Джиджи, чек, джиджи! Да ти изпиши така джиджи, аз да ти изпиши дефит, а? Аз ти казах, че печеля, ти не ми вярваш. А, не, не, вече имам причина да изляза даже. Уоу! Не, то е грубо. Дефит на края на финала, чек. Тук
Това беше най-жалката загуба, дето сме правили днеска чек. Бей, изгубихме ли чек? Аз съм шокнат просто. Той евро ще ти даде чек. Давай, давай, не знам какво правиш, ама давай. Ко правя чек? Не знам. Ко ти да правиш, продължай. Те ли да пиш? Бей, сега съм пазвам защиташ чек и трябва да стане работа, защото... Сега ще си пратя моята чакра, ще ги бича, е. Искам да ми гледаш стрима през телефона. Няма да караш, че ме. Аз че с автобуса чек. Ще ги гледам, че на циганска. Бей, ще ми говориш през стрима, ме. През стрима, ме. Yes. Ема, ако не ми слушат мегабайтите чек. Що тъй си говорим сега, нали бяхме приятели, я знам. Няма, айде ще спаме, що ми искаш. Yes, бей. Айдам чета до понеделник. Може би. Айде до неделя, айде до неделя. Но! Бей, как е чух, че е си ми ти майна направо. Чай, че къде ще да слушам. Готвя. Готвиш и брати, готвих и поемата порта. Новата игричка в оня сайт. Бъди готвач, правя хот дози. Абе, не съм посипали. Цели мачи е пъемно. Давай, идват и ти казват хот дог с глютеница и скарпота и с гащук. После изпаржени картошки. И аз ми казвам, не си ли много дебел, бе? Картошки в хота, хот дога се. Това вече е пикален. Картовки в хот дога. Да, бай... да, такова исках е. Боли ли хора, бе? Боли ли, бе? Я им се скара, бе. Мам, нали плащат, бе? Пари дал. Не, ако ти кажа, какво правиш на демонстрични неща, ти кажа. Кажи ми бедна. Не мога. Да ми върши ми се скаш. Трябва иначе няма спеш. Да, но... Да, но пък не мен ме харесва. Кой град си погасил? Глен си стрима е заврал как един човек на псо постоянно. Кое? Глен си стрима е заврал на един човек, където нарежда и ти не вижда. Surprise, motherfucker! Okay. Е, с два патрона ма свали това говедо, е, че не е какво ми даря, аз така и не бях. Уи, пусни, изчува и аз пусни. Ай, он са направо. Па! Уи, той ма разпъй с голямо че. Тан-та-та-тан! Бей, е зад мен ли е чех със снайпера? Бей, някакъв много е голям лайнар, трябва да си го направиш това нещо. Добре, чех, че проблема в ужиния.
Ия, чух, че е... Сериозно ли вече? Няма да изляза на Uplink activated. Watch for Imperial counterattack. Вей, супер много ме изнервя така, човек! Тогава се бори истинните джедаи. Джада фърли по... Вие няма в мене, че това е най-добре. Раздаче. Какъв гол вече е? За донета въпроса е не аз да го искам, затова му се казва донет, че идеята е ти да го искаш. Не, че казвам искам, не искам. Това не беше възможно, това не беше възможно. Така ще кажеш. Чек, не съм, не беше възможно. Бе, върна ми снайпера лече. Що само мен търсиш, лайненце малко? Биг Дарт Вейдър. Чек, що ми избяга, бе? И нека силата бъде с теб, приятел. Защото ти трябва да бъдеш следващия джедай. Да, ща реч, изтрепай ги тука. Сериозно ли ги изтрепам? Да, между другото, убих Вейдъра и после двама така отгоре на едно място. Силата с тебе е защото казах аз така. Някой ме разпоря, ага. Чакай малко сега. Това беше добро, обаче несмислено. Ай, добре, това трябва да се репортне като път май. Ай бе, здрави се бе, поминем 20 смузи. А, не мога целият на шок. Yeah, it's good.
Не. Вейдъра направо влиса за пушанка, бати. Животното. The walker is exposed. Focus all firepower on it. Ай, чек! Женщин, какъв ли си е? Ти направо
Y-wings are targeting the walkers. Faz bicho. Será que está lá? Este modo é muito fácil também. The walker is exposed. Focus all firepower on him. Ah, este gigante é... A игра може се свалиш при сайта им. Чеш Google, пишеш играта е Failed to spawn тя на бирата. Failed to spawn? Oh, failure! Не е купена в момента, тече бетата и че всеки може да играе до понеделята или понеделник. Не от Steam, играта няма бъде изобщо в Steam. Играта, ако искате да си я купите, се струва 60 евро. Една ръка в зъбите, бе. The rebels have activated the uplink. Move on that position. Какъв рейг, бе? Друга съм е човек. Protect the AT-ATs by deactivating the rebels uplink. Rebel targeting sequence disrupted. Continue the operation as planned. Hostile uplink is offline. Now finish them off. Station. Enemy uplink deactivated.
чука. Как съм врязал това отдачение. Що се вряза и този лътта хек? Човек. Оф. Там намеря по място там ще. Как на пример. We deactivated their uplink. Troopers have activated the uplink station. In order to protect our walkers, you must deactivate it. Side cutka, start на чакал точка не. Изчакват само за снайпер и всички се пускат принципа. Няма не снайпер се. Те са жени, като вече няма да бъдат някъде да натия, ако там ще знаеш някъде да се бъдат върхността. Окей, женщина! The uplink station has been taken over by the rebels. We must deactivate it in order to stop a Y-wing attack. Цели го в крака, в крака го оцелих със снайпер, това беше ли реално или не? Дарт Вейдър дойде. Тук никой не ма знае, какво каше съм, ти сега ще ме поминава. Само да не дойде он един да го трепа. Аре, какво стана? Тук минаха по сега. Rebels have activated the uplink station. We must shut it down. А, ти смениха мостта. Ей, във въздуха ма уби на годуенинц. То принцип те са правят за въздух, да са не правят в чалото, това че ще удържи. Боже. Цели глава, той е нагли. Не заминаваме вече, убимай и заминаваме, путко, що не заминава докато...
Why not? Колко имаш вътре, менши гледа. Е са, е са. Само да влязам. Вече куша си имите. Молята, молята, бъдиши, колко ще умрат, колко ще умрат. Фак. Никой не умря. Никой не умря! Какво стана с... Давай, давай, давай. Накрая доска панях ми зи това, че е супер наглата работа, чеч. Също не трябва да има spawn protection, за да сме никъде нас отдаля. В момента ще това кампим да ги или не, че това не трябва да е. Една секунда е много за тази игра. Ама ако те та кампиха, ще да искаш да има. Не, ние не ги кампим, просто той, ето виж сега, че той се спаунва на приятелчето си и е смъртен, докато аз трепя приятелчето ми и после му убия него. И що, защото е безсмъртен, еми. Нямам само. Хората, точно те има хора. Ето, аз ще умра от някаква тъпа пробита граната. От моята граната, йок! Бъй не можа да беше отпреди това за... Добре, снайпера ми върна, че екстрапус, това не е възможно, колко бърде е. Мен не бачка Райткалм, не знам, че е, кога се бачка Райткалм. Ей, взеха го човек, можа да отча от няма да оставя човек. Ей, упари се. Свършиха. Чек, що би ме на другия го остави, бе? Thank you.
Моля, умрете двамата. Аре, че е само тук слабо. Имам за база, момчета. Това са от сайта, ама в момента е Open Beta и може всеки да играе. Rebel bomber targeting sequence disrupted. Rebel Y-wings are targeting the walkers. Да бях, защото нямаш качество, да бях. Ако имаш да сменяш качество, нямаш да бях. Вейдър Виктори! Едно мраз, като някой ми каже защо забия стрима, човек. И направо ти казвам, изкарвам, извън нерви, човече. Сега толкова са това. Разцепихме ги. Можахме да направим. Без сега ще се падат другата. За въртелка.